Вижте. Мисо! Бабо! Какво вършиш? Идвам. Какво? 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 Каквото поискаш, каквото поискаш. Айде ма при мен. Потичаш те сега. Ела. Абе, стига вика, бе. Я не вика. Ела тука. Ела тука и ми кажи какво искаш. Кажи. Кажи, де. Ела, кажи какво искаш. Ела. Не искаш. Да. Какво правиш, бе? Ей, няма да шуре сега! Така туалетна не се Виж отваря. сега го пусти сега. Защо го пусна той да потече отдолу? На туалетна. На туалетна се наводни. Къде бърникаш, дет не разбираш? Туалетна води. Ще ти кажа аз туалетна води. Туалетна е води. Туалетна. Айде спри се малко тук сега води. по телефона и мирни. Ще мирниш как долу в рекламите. Иначе ми не оставаш на мира. Почва сега пак стои. Дай ми този телефон, бе. Таман го заредих малко сутринта. Ей. Изтребване на разговор. Нямам глава вече да ме търпя. Изтребване Нямам. на разговор. Оф. Дай ми го, тигърцата. На баба, на баба. На баба. На баба. Обяване към на. Мръсно. Мръсно.
Мръсно. Какво мръсно? Ушите има мръсно. Има мръсно. Всяко дете мръсно имам. Купи продукт от серията Herbal Set и събери колекция от динозаври. Перуда. Пеперуда. 41,5. 42,5. Виж, тук 42,5. Знаеш, че като ходиш на таксито. Няма не. Не! Образно и да окачаш всеки месец. Земи помага. Принлайф регулира цикъла и ПМС. Принлайф възможно вечерни. Баба. Виж, баба. Добре. Баба, съобщение ли колко има? Мръсно. Баба е мръсно. Ой, баба е мръсно. Защо мръсно? Какви хората е мръсно? Баба е мръсно. Защо? Защото спрати. Баба е мръсно. Мръсна се там. Трябва да мира Виваком. Виж. Ало, баба е мръсно. На баба. Виж ли какво направи сега? Дошлите какво направят. Ето, баба е мръсно, ще говори Виваком. Да кажеш, баба е мръсно. Да се обади Виваком, да кажеш, баба е мръсно. Мръсно детето, а баба е мръсна. Няма мръсна. Мръсно. Не е мръсно така. Той е мръсно. Той е мръсно. Баба е тя е мръсна. А той е мръсен. Баба е мръсно. Трябва да се обадят Виваком. Няма да се обадят. Ти откъде си го взел това номер на Виваком? Откъде го видях? Къде има номер на Виваком? Аз нямам такъв. 067 054 500. Ама аз го нямам. Ти откъде го видях? Кой ти го даде? На Apple на телефон. Дето бариш ми ще кажеш, че е по телефон. Изтриване разговор. Не. Но 67054 Да се обадя Виваком. Иска да се обадиш Виваком. Да. И ти ще говориш. Но внимателно. Но внимавайте нормално. Но внимавай как да звъниш. И да говориш, и да дзъркаш. Ето, виж баба драска. Няма драскаш.
Защото набираме хора. Кой е видял като набира хора така също? No, 5-4-5-0. Защо? Защото не свънят. Не е работа още. Ако не сте раздъркани. Ало, Виваком! Отговорен. Кой е това? Кой е вижда? Да. Трябва всичко, с който звъни. Не трябва всички звънят. Защо? Защото са бързо.